STEM център с звукозаписно студио и зала за графичен дизайн откриха в Средно училище Емилиан Станев в Велико Търново. Лентата беше прерязана от директора на училището Диана Добрева, кмета на Велико Търново Даниел Панов и архитект Иво Терезийски. Днес отбелязваме 44 години училище Емилиан Станев и го съчетахме с откриването на нашето STEM пространство. Много се вълнувам, защото тук виждам официални личности, важни за град Велико Търново. С нас е господин Даниел Панов, кмет на Велико Търново. При нас е госпожа Вълга Долчинкова, директор на дирекция образование. Госпожа Здравка Мичева, началник на регионално управление на образованието. Разбира се, експерти от РУО. Особено ми е мило, че тук са и колеги, директори на други училища, освен от Велико Търново и от Валикени също. И от мен специален гост от университета, госпожа Диана Димитрова. Така че съм особено развълнувана да ви приветствам тук. Само, че си мисля, че преди да започна с подробностите и да ви разкажа малко за мястото, в което се намираме, след което да се поразходите и да видите на практика какво ще се случва в нашите кабинети, не мога да започна сама, защото до мен трябва да стои един човек и това е госпожа Кина Котларска. Вълнувам се. Преди 3 години, няма да забравя, когато влезе в моя кабинет, тогава бях заместник директор и ми каза: Диана, този проект трябва да го спечелим. Започнахме да разработваме проекта. Не беше изобщо лесно. Колегите, които са разработвали такъв проект, знаят. Но мисля, че резултатът е повече от добър. Онова, което ни водеше през цялото време, е да оборудваме пространството с висока технология, която да обслужва интереса на нашите ученици, съответно да е съобразен с профилите, свързани с изкуство и съответно графичен дизайн. Така че нашия STEM център е ориентиран повече към изкуствата, затова и в неговата абревиатура има и буквичката ART, така че, която отговаря на изкуствата. Вие ще видите, то е от 5 кабинета. В момента се намираме в така наречения атриум. Госпожа Котларска му даде името. И тук в тази зала си представяме, че ще организираме камерни концерти. Бих искала да бъде и мини кинозала, в която да се прожектират филми, после да се провеждат дискусии. Разбира се, тук може да бъдат и малки симпозиуми, презентации, така че максимално да бъде отворено това пространство за всичките ни ученици от 1 до 12 клас. Имаме кабинет по математика и информационни технологии. В момента то е, бих казала, като изложбена зала, защото ще видите там завършените проекти на нашите ученици от професията графичен дизайнер. Може да видите макети, всички те са техни оригинални марки. Ще видите различни продукти. След това има помещение, което е кабинет, в който ще се провеждат часовете по технологии и предприемачество. Бих казала, че е завидно добре оборудван, за да могат учениците да се научат да работят с дърво, метал или всичко това, което се прави с ръце. След това е кабинета по графичен дизайн. Отговорно можем да заявим, че техниката, с която е оборудвана, е аналог на рекламна къща. Това категорично ще видите. Има режещи плотери, лазерни гравири и друга специализирана техника, all-in-one устройства, които са графични таблети. Ще видите и на практика как работят някои от тях. И разбира се, звукозаписното студио, където нашите ученици ще правят своите записи. Софтуерите са много специални, те са свързани с дигитална обработка на звук. Така че искрено се надяваме този STEM център да бъде максимално полезен за нашите ученици
И тази сутрин си казах, всъщност мечтая си в този STEM център, когато влизам, много често да се радвам, но нямам нищо против и да се ядосам, когато нещо се щупи, защото само когато нещо се щупи, означава, че тук се работи. Няма как и аз да не си припомня далечната 12-та година, когато госпожа Котларска, като директор тогава, успях да я открадна от едно училище от Горна Оряховица и да започваме да надграждаме и развиваме училище Емилиан Станев, което бих казал, че е едно от най-големите училища, да не е в Северна България, но в централен северен район. Да. Спомням си така много подробно тези два етажа, подземния и горния, където беше муца и трябваше действително да изчистим техниката, която беше, уредите, които бяха, това беше мазе, но най-важното е, че има много свършена работа за тези години, а тази работа няма как да се свърши, ако няма двигатели, които да работят и най-вече в областта на проектите, които са разработили госпожа Добрева и екипа й. Благодаря и на архитект Терзийски за проекта, който е направен. Благодаря и на изпълнителя, защото виждаме едно качествено изпълнение на този STEM център в Емилиан Станев. И най-важното, което този STEM център е едно бъдеще за надграждане на талантите на децата в областта на музиката, изкуствата, дигитализацията. Така че се надявам тези млади таланти действително да се възползват от удобствата, които им създават и в училище Емилиан Станев и в качественото образование, което имаме в нашите училища, не само в Емилиан Станев, но и във всички в Велико Търново. Мисля, че с постиженията си тук в Емилиан Станев има нужда да кажа не само благодаря, поклон на всички учители, които обучават нашите деца, а те носят престижни награди, с които не само аз като кмет се гордея, но се гордеят и всички граждани, защото издигат авторитета на образованието в историческата и духовна столица на България, Велико Търново, на пиедестал. Благодаря, госпожо Добрева, че тази приемственост я показвате и е важно винаги в управлението да има приемственост. Пожелавам успех на STEM центъра, много повече успехи, надграждайте всичко това, което е направено до тук и гордея се с всички постижения на учениците, благодарение на преподавателите в училище. Емил Костурков се казвам и съм преподавател по ударни инструменти в средно училище Емилиан Станев. Намираме се в това прекрасно обновено студио, така би го нарекал звукозаписно и за музика, защо не и за други материали, които могат да се правят. Той е част от новия STEM център, така ли? Да. Какво има сега тук в това студио и за какво също ще се използва от учениците? Ще се използва за записи основно. Сега, дали ще е материала, който минава през годината, дали ще е за различни формации, камерни групи, като да речем вокални камерни групи, или пък имаме Jam Session Band, който също може да записва тук джаз музика, например, или поп. Junior Band също могат да се възползват от това нещо. Мога да кажа, че техниката, с която разполага студиото, е абсолютно съвременна и може да покрие всички изисквания на всеки един артист. Още повече, че вие като музиканти от сферата познавате добре, нали, практиката и на терен как се работи. А ви ли ще ръководите в студиото? Кой ще се? Не предполагам, че съм аз. Това не знам, да. Но да, аз основно се занимавах с организацията тук за уреждането на студиото. Предполагам, че съм аз. Да, наистина е нещо много удобно, което липсваше до сега, мога да кажа, в целият процес на обучаемите. Наистина тук смятам, че ще се чувстват добре, ще им е интересно. От една страна да записват това, което могат да свирят, от друга страна могат и да практикуват, нали, тон режисура в крайна сметка, който му е интересно, така че
Смятам, че Помощ ще на е учебния полезно. процес, Да, да. смятам, че ще е полезно. Включително е друго да го пипнеш, да го докоснеш, да се докоснеш, от друго да е на теория да го. Точно така, да. Добре. Да. Успех желая! Благодаря много.